Псалом 32. Блажен онзи, чието престъпление е простено, чието грях е покрит. Блажен онзи човек, на когото Господ не вменява беззаконие и в чието дух няма измама. Когато мълчах, увехтяха костите ми от охкането ми всеки ден, понеже денем и нощем ръката ти тежеше върху мен. Влагата ми се превърна в лятна суша. Признах греха си пред теб и беззаконието си не скрих. Казах, ще изповядам на Господа престъпленията си и ти прости вината на греха ми. За това нещо нека ти се моли всеки благочестив на време, когато може да се намери то, наистина, когато големите води приливат, те няма да стигнат до него. Ти си прибежище мое, ти ще ме пазиш от скръб, с песни на избавление ще ме окръжаваш. Аз ще те вразумя и ще те науча на пътя, по който трябва да ходиш, ще те съветвам, като върху теб ще бъде окото ми. Не бъдете като кон или като муле, които нямат разум, за чието челюсти трябва оглавник и узда, за да ги държат. Иначе не биха се приближавали към теб. Много ще бъдат скърбите на нечестивия, но онзи, който уповава на Господа, милост ще го окръжи. Веселете се в Господа и се радвайте, праведници, и викайте с радост всички, които сте с право сърце. Може да седнете, мили братя и сестри. Това е един интересен псалм. Ако знаете нещо от историите на Библията, има един цар, който е наречен човек по Божието сърце. Интересно, че той прави едни от греховете, които заслужават смъртно наказание тогава по тогавашния закон. И въпреки това Господ му прощава. Защо Господ му прощава? Защото се покаява. Толкова е важно покаянието. Един от греховете, поради който този псалм е написан, е, ще го разкажа набързо, Давид изпраща армията си да се бие. Армията се бие поне 3 месеца в чужда земя. През това време той като цар се разхожда на палата си и вижда на една къща, на покрива на къщата, там къщи с плоски покриви, една жена да се къпи. И той я пожелава. И като цар имаш пълната власт, заповядва и да дойде при него, приспива с нея и се изпраща да си отиде от дома, обаче става проблем, че тя забременява. Значи смятайте колко време е минало, докато това нещо тлее, докато тя осъзнае, че забременява и тия неща. Следващото нещо, което той прави, той изпраща човек да извика нейния съпруг, който се казва Урий или Урия. Прибира го вътре и му казва, аз много се радвам за битката, която водиш, за това, че си ми верен, искам, образно казано, да те наградя, като ето ти царските гозби, яш колкото искаш и се прибери вечерта при жена си, нали, приспи с нея, успокой се и след това пак се върнеш на бойното поле. Обаче, Урият е верен като куче. Наяжда се с храната, обаче спи пред вратата на дома си, а не вътре при съпругата си. И на другата сутрин хората отиват и казват на Давид, Урият не влезе при жена си. Това е проблем. Как после ще обясни тая жена, как е забременяла? Давид го кани втори път, втори ден. И му казва, яш колкото искаш, пий колкото искаш, дори не се казва, че го и опива. Обаче човека пак спира. И спи отново пред прага на вратата, но текста изрично казва, но не влезе да приспи с жена си. И тук предполага, може да усетите какъв вече проблем назрява. Първо от страна на Давид като цар и от друга страна като самата жена. Тя се казва Витсавее. И какво прави Давид? Човека по Божието сърце пише заповед на главнокомандващия си Йоав, в която казва, изпращам ти Урия и искам при следващата атака, когато атакувате града, да го пратиш на най-предна позиция, там където обикновено стрелите са най-силни,
И в момента, когато нападате, изведнъж ротата да се върне назад и да го оставите сам. Буквално Давид подписваше смъртната присъда на този човек. Подчиняват се на заповедта му, Урия умира. Вицавей става вдовица. Какво прави Давид? Оженва се за нея. И един вид в очите на хората, Давид става спасителят. Никой не знае, че е преспал с нея. Тя изведнъж е вдовица, изоставена, самотна, сама, няма кой да се грижи за нея. Изведнъж царя я обгрижва, я взима за своя съпруга. Сигурно целият народ се е казал, мале, мале, каква милост. Мале, мале, каква благост. Обаче се оказва, че има една личност, която Давид не може да излъже. И това е Бог. И Бог отива при него чрез един от неговите хора, пророк Натан, който му разказва една история, няма да разказваме в дълбочина, но по такъв начин я разказва, че Давид кипва и казва, този, който е направил това нещо, веднага да бъде унищожен, да бъде убит и името му да бъде заличено. И Натан му казва, ти си този човек. И това е момента, в който Давид казва текста, горко плака и Натан му казва, грехът ти е простен. И в момента на Божието изобличение, Божията прошка и покаянието на Давид, ние имаме Псалом 51, миналия път обърнах ни внимание на него, където той казва, против тебе и само против тебе съгреших. Сърце ново създай в мене. Дух постоянен изгради. Върни ми радостта от моето спасение. Господи, не ме оставяй да се залъгвам, че чрез моите си дела, чрез моите си действия, аз ще мога да се промена. Боже, аз имам нужда от ново сърце. Изповед на цар. И това е реалността за тебе и мене. Твоето и моето спасение спрямо новия завет е ново сърце, в което Божия закон е написан. Ти няма нужда да следваш правила, какво да правя и какво да не правя. Ти започваш да си воден от Святия Дух, както и брат Марко днеска говори. Духът на славата почива върху тебе и върху мене. И славата не е толкова да се гордееш, да се големееш, да казваш колко си велик. Славата е да бъдеш като Христос. Кротък и смирен. Не търси своето си, а се раздава за другите. И страдаш, и не се притесняваш, и това озлобява другите около тебе. И някой път в дома ти, чрез това поведение, Исус казва, не си мислете, че аз дойдох да донеса мир. Аз дойдох да донеса меч. Ще има проблем между съпруг и съпруга заради мене. Ще има проблем между родители и между деца заради мене. Ще има всякакви проблеми заради мене. Един в дома ще иска да следва Христос с цялото си сърце, с цялата си душа, с цялата си сила и с всичкия си ум. Другия няма да иска. Няма и да му е приятно. Спомнете ли си, когато говорихме за Каин и Авел? Праведността на Авел подлуди Каин до степен, че той искаше да го смачка. И по-човешки го смачка. Уби го. По някой път в твой и в моя дом ще бъде така. Защото духът на слава почива върху тебе. Но това е много важно да го осъзнаем. Докато сме тук, Мартин Лутер е казал, докато има църква на този свят, Каин винаги ще убива Авел. Праведният винаги ще бъде мразен. Праведният винаги ще бъде унеправдан. Но духът на славата почива върху тебе и върху мене. Когато Давид написва Псалом 51, в който казва изповедта си, той ги завършва така, ще науча престъпниците на твоите пътища и грешниците ще се обърнат към тебе. Давид казва, ще напиша поучение. Ще напиша поучение, в което искам хората да обясня аз през какво съм минал, аз по какъв начин съм сбъркал и искам да ги предупредя те не да не вървят по този път, а напротив да се обърнат към тебе. И това е Псалом 32, който прочетахме преди малко. Нека забързо да се опитаме да обърнем внимание. Той започва с едно обобщение. Давид казва, това, което ще ви кажа,
е за блаженство. И това блаженство се изразява в две неща. Блажен онзи, чието престъпление е простено, и онзи, чието грях е покрит. Блажен онзи, на когото Господ не вменява беззаконие и в чието дух няма измама. Буквално Давид казва, блаженно нещо е да знаеш, че си в правилни взаимоотношения с Господа. Как ние знаем, че сме в правилни взаимоотношения с Господа? Покаял ли се за греховете си? Приял ли си Исус Христос за твой Господ и Спасител? Ако ти си направил тези две неща, ти имаш Бог, който живее в тебе, и Бог не идва като твой противник, Бог идва като твой цар, цар на твоето сърце. Идва благодат, идва и радост, идва и надежда, които не може, не си ги изпитвал преди. Проблемите не ти се решават. Някой път Бог поради голямата си милост дава някои неща да се очистят, но като цяло не се изчистват. Защо? Защото нещо друго идва. Свръх естествено, което не е от физичния свят. Духът на славата почива върху тебе. И част от факта, че духът на славата почива върху тебе, обръщаме внимание тук, е, че ти не се самоизмамваш. Живеем в свят, в който много хора казват, бе, това е твоята истина, това е моята истина. Важно е да се уважаваме и ни други. И по този начин ние започваме да живеем един живот на твоя и на моя истина. И се стига до момент, в който започваме да се самоизлъгваме. Що съм направил тия пет неща, значи всичко е наред между мен и Бог. В сряда говорихме за нещо, което е много страшно. Вършим грях, вършим грях, вършим грях, няма наказание от Господа. Няма юмрук, няма светкавица, няма нещо, което да те притесни. И какъв е ума на човека? Да се самозалъжи. А, значи Бог няма проблем с това. Когато четеме в Словото, обаче се оказва, че Бог има проблем и едно от наказанията, които прави е предавате на греха ти. Много, много страшно нещо. Римляни 1 глава казва, хората подивяха, Господ ги предаде на греха им. Хората подивяха, Господ ги предаде на греха им. За мен това са най-страшните стихове в Новия Завет, мили братко и сестро. Начина по който Бог наказва е като те остава да вържи в този грях. Примера с блудния син няма нужда да го споменавам. Когато каза, дай ми богатство, дай ми всичко, бащата ни въртна ключа и да каза, никъде няма да ходиш. Аз съм баща и докато съм жив, ще ме слушаш. Остави го. И до момента, в който сина си потруши главата, и текста ни казва, и дойде на себе си. Така че някой път по Божие усмотрение, неговата логика е коренно различна от нашата. За да можем от сърце да се върнем към Него, Бог ни оставя до крайност в нашия грях, така да се потрошиме, че накрая да кажем, бе аз какво правя тук? Между другото, това са две думи, които са използвани в Библията относно греха. Първата е блудния син, като дойде на себе си. Т.е. ми преди на какво е бил, ако не е бил на себе си. И второто е апостол Павел, когато пише към Тимотей за хората, които не вярват, той казва, дано Господ да им даде да изтрезнеят. Много интересна фраза. Ще кажеш, че са опити от нещо. Ние знаем какво е човек, който е опит от алкохол. Той забравя всичко. Отвързва му се езика, отвързват му се делата. На другия ден обикновено не помни дори какво е говорил, та живота против Бога, живота в грях е описан по този начин. Не си на себе си и второто е опиянен си. Та греха е лудост, безумие, умопомрачение и Давид казва, блажен е онзи, който няма вече тези неща. Престъплението е покрито, простено, грехът е покрит и втората част е много интересна, не се залъгва в живота си. Не се залъгва, че щом няма шамар от Бог, значи Бог е окей с този начин на живот. Бог няма проблем да живея по този начин на живот. Колко блаженно е да няма нужда да си покриваш следите. Колко е блаженно
да няма нужда да лъжеш, да знаеш, че не си лъгал, че да се мъчиш да помниш какво си казал предния път и да си в постоянен страх. Прекрасно нещо е да спиш спокоен с чиста съвест, защото знаеш, че Господ ти е простил. Че не си упорит, че не си твърдоглав, че не си се самозалъгал относно проблем в твоя живот. Хубаво е да знаеш, че когато говориш на хората за Бог, няма нещо скрито в живота ти, което ще се молиш те да не го разберат, защото ако го разберат, всичко, което си им казал за Бог, отива на кино. Блаженно нещо, казва и Давид, на човек, който престъплението му е простено, греха му е покрит, на когото Господ не вменява беззаконие и в който няма измама. Блаженно нещо е да си в правилни взаимоотношения с Господа. Мили братко и сестро, тази сутрин въпросът е, ти в правилни взаимоотношения ли си с Господа? Има ли нещо в твоя живот, което ти знаеш? Не се самозалъгваш. Знаеш, че не е по Бога. Има ли нещо, което сега като се замислиш, май се самозалъгваш? Защото следващото, което следва, е Давид започва да описва. Първо той казва, блаженно нещо е да си в правилни взаимоотношения с Господа и казва, защото когато аз не бях, ето какво се случи. Когато мълчах, когато не си изповядвах греха, когато си стоях в греха, когато се самозалъгвах в греха, обърнете внимание, Давид от грешник с делата, които прави, убивайки Урия, никой не знаеше, освен военачалника му и жена му, приспивайки с съпругата, прелюбодействайки с съпругата, което също е грях, ама това го знае само Давид и само жена му, и само Вицавея. Изведнъж Давид стана героят. Той се ожени за вдовица. И обгрижва, и Библията така казва, да обгрижваш вдовиците ми. Какво по-хубаво нещо от това? Да, ама се оказва, че Бог е знаел. И не е оставил човека си на мира. Вижте как го описва той. Когато мълчах, не се изповядвах, овехтяха костите ми от охкането ми всеки ден. Давид казва, имаше физически ефект, нещо ме притесняваше, имаше и духовен отрезвителен ефект и разбираме, че Господ е този, който е знаел и обяснява Давид, защо охка и защо увехтява, понеже ден и нощ, коя ръка? Божията ръка тегнеше върху мене, влагата ми се превърна в лятна суша. Това е момента, в който Давид казва, докато си мислиш, че съм героят и си мълчах и не си изповядвах греха и се самозалъгвах дори, всъщност не ми беше приятно. И това е една невероятна черта, мили братя и сестри. В Библията, когато вярваш греши, и вярваш и не вярваш грешат, това е факт. Надяваме се вярващия да греши по-малко. Когато вярващия греши, Божията ръка тежи върху него или върху нея. Когато невярващия греши, Притчи 10:23 казва, злотворството е като забавление на безумния. Той почва да се хвали със злото, което е направил. Как се е напил, как се е изневерил, каквото и да е, как е излъгал, по какъв начин е, така, неговия ум му е помогнал да се отърве от дадена ситуация. Евреи 12 глава казва, Господ поправя този, който обича и бие всеки син, когото приема. Та в момента, в който ти станеш Божий, в момента, в който ти се покаял за греховете си, приел си Исус Христос за твой Господ и Спасител, но тръгнеш в път, който не е угоден на Бога, Бог не те отхвърля. Това е много важно да го осъзнаем. Ти си Божий. Но понеже те обича, няма да те остави да живееш в живот на залъгване. Давид казва,
Докато си мълчах и си мислех, че всичко е пей сърце в живота ми, всъщност се оказа, че една ръка е стояла върху мене и не ми е давала капка радост. И доста дълго време е било. Текста ни казва, когато наближи времето да се ражда детето, поне 8 месеца този човек се е самозалъгвал, че всичко му е наред. И че той излиза героя накрая. Може ли вярваш да греши? Отговорът е да. Може ли да се радва, да се наслаждава на такъв начин на живот? Отговорът е категорично не, защо татко няма да допусне да се радваш. Защо? Иска да се промениш. Ти си негов син, ти си негова дъщеря, той иска нещо от тебе и Давид го описва. Признах. Секунда, нещо се обърка. Признах греха си пред теб и беззаконието си не скрих. Казах, ще изповядам на Господа престъпленията си и ти прости вината на греха ми. Веднага Давид в своето си получение дава изхода от цялата ситуация. В началото какво беше? Мълчах. Все още какво беше? Повече няма да мълча. Аз съм сторил зло. Признах греха си пред тебе. Обърнете внимание на следващия глагол. Не скрих вече, не се правих на мишок и казва, ще изповядам на Господа престъпленията си и ти прости вината на греха ми. Тамили, братко и сестро, с това ще завършим днес, като все още с неделя ще продължим нататъка, но това, което казва Давид е, блаженно нещо е да си в правилни взаимоотношения с Господ. Да легнеш, да спиш с чиста съвест. Когато говориш с хора, да знаеш, че Божието благоволение е върху тебе. Да осъзнаеш, че Господ дава на възлюбения си дори и в съня му. И спокойно да легнеш и да заспиш, както казва псалмиста, защото аз знам, че ти, Господи, се грижиш за мене. Давид казва, блаженно нещо е, обаче може да се залъжиш. И каза, аз се залъгах, докато мълчах, Бог не ме остави. И тук виждаме хем строгостта на Бог към своите си деца, хем и любовта на Бог. Кой родител ще остави детето си да живее неправилен начин на живот? Лошия родител обикновено. Защо го оставяш? Бог е добър родител. Ще тежи ръката, да. Ще охкаш ли, да. Физически, да. Емоционално, да. Психически. Сигурно и това ще дойде. До момента, в който той казва, признах греха си. Вече не го крия. Изповядвам го. И какъв е резултата? Бог е верен и праведен да прости и да очисти всяка неправда. Та с това, което завършваме, мили брати и сестри, е днеска, през седмицата, да изследваме себе си. Дали има нещо измамно в нашето сърце, нещо, с което ние се залъгваме. Нещо, което си казваме, че е бял грях или благороден грях, но нещо, което ни тежи, нещо, което ни не дава мир, нещо, което ни притеснява. Красотата на живота с Бога е, че Той няма да ни остави да сме в невидение. През цялото време Давид е знаел, че е извършил грях. Когато идва пророк Натан, Давид не е казал, о, какви са тия работи, аз не знаех, че това нещо е грях. През цялото време той е знаел, прелюбодейство, убийство. През цялото време го е знал. Но някой път трябва да дойде проповедника, както и пророк Натан, отиде при Давид и директно да ти каже, съгрешил си. Покай се. И Давид казва, признах, не скрих, изповядах, Господ ме възстанови. Та това е призива към всеки един от нас. Изследвайте живота си, мили брати и сестри. Да не би някъде да се само залъгвате. Ако имате близки, роднини, които са във вярата, хора, които сте близки с тях, подпитайте ги, ти нещо виждаш ли в моя живот. Живеем в свят, който не обичаме да конфронтираме другия, особено когато върши зло. Библията не подкрепя това нещо.
Обикновено сме свързани с тая фраза, не дей да съдиш, за да не бъдеш и ти осъден. И там се казва, че преди да извадиш съчицата от окото на брат си, първо извади гредата от своето си. Да, това е така. Не може да изобличаваш човек за грях, който ти вършиш. Следващата неделя, като се събереме, ще видим колко проблеми това докара в живота на Давид. Но след като примахнеш гредата от твоето око, имаш правото да отидеш при брата и сестрата и да им кажеш за този грях. Защото тогава няма да е от жлъч, защото твоето око те боли и всичко почва да те дразни, тогава от благодат, защото искаш ти и тя, ти и той да сте в правилни взаимоотношения с Господа. Искаш и ти и той да сте блаженни, понеже престъплението е простено, понеже греха е покрит, понеже Господ не вменява беззаконие. Господ, като погледне живота, ти казва, да, невинен си. И не искаш да има и лъжа, измама, нито в тебе, нито в него. Изхода какъв е? Признах, не скрих и изповядах. Господ е верен и праведен да прости и да ни очисти от всяка неправда. Та моля ви, мили брати и сестри, следващите няколко дни да не излезете от вратата и да забравяйте за какво се е говорило. Ако трябва, погледнете после записа. Моля ви, изследвайте се. Бог няма да ви отхвърли, да ви хвърли в ада, но ръката му ще тежи на вас. Защо? Защото ви обича. И като баща, който обича. Не наказва, защото мрази да те смачка, да те унищожи и това, а защото иска да те възстанови обратно. Нека да се помолим. Отче святи и праведни, Боже, толкова е трудно да говорим за покаянието, особено в света, в който живеем, където никой не трябва да съди, никой не трябва да всеки трябва да приема и да толерира другия. Но, Татко, ти си Бог на истината. И ти с тия човешки приумици не се съгласяваш. И ръката ти тежи. И твоите хора, които живеят в грях, нямат наслада нито от греха, нито от живота. Моля те, Татко, дай дух на покаяние. Да признаят греха, да го изповядат и да не го крият. За да може да дойдат освежителни времена от лицето на Господа в живота на всеки един от нас. Благодарим ти за твоята милост, че тая чудна истина не я криеш, а е в Словото ти и една постоянна тема, още от самото начало. Покаяние, възстановяване, радост в Господа. Благодаря ти, Татко, за верността ти. В името на Исус Христос, нашия Господ и Спасител, помолих това. Амин.